Здравейте! Добре дошли във втората част на нашето видео за Merlin Bird ID. В първата част видяхме как да инсталираме програмата и да я пуснем в действие. А сега ще се поразровим малко в настройките и да видим могат ли да ни помогнат в по-лесното боравене с приложението. По подразбиране, при стартиране на програмата, имената на птиците, които Merlin разпознава, и се предлагат на английски език, както виждате. Ако сте начинаещ и искате се преди всичко да знаете българските имена, а после да научите и латинските, настройките ви дават тази възможност да промените имената. Настройката, която ни трябва, това са обикновените ненаучни имена на птиците. Избирате си съответния език, в случая български, и апдейта започва. Обикновено е малко бавен, трябва да изчакате няколко минути. Имената на птиците вече ще се показват на български език. Това важи не само за всички бъдещи записи, които ще направите, но и за всички, които вече сте направили. Ето една бърза проверка. Моите записи от преди няколко дена. Виждате, имената на всички птици вече са на български език. Сега остава и втората част. Ако искате да имате и латинските имена, отново се връщаме към настройките. Следващата графа е научните имена. В момента те са скрити. Кликваме, вече се виждат. Проверяваме отново същия запис от преди 2-3 дена и имената на птиците вече са на български и на латински. Надявам се това леко да улесни живота ви. Първото поле от менюто на настройките са птичите пакети. Такъв вече изтеглихме, за да може програмата да започне да работи при нейното инсталиране. Обаче, ако ви се наложи да пътувате, имате възможност да изтеглите съответния пакет за мястото, където ще бъдете. В това меню виждате всички възможни пакети, които са налични. По средата тези, които програмата ви предлага според мястото, където се намирате в момента, т.е. според GPS-а на вашето устройство. И тук може да видите това, което в момента имате инсталиране. Връщаме се за Европа. За това, където сме ние, източна Европа, имаме два варианта, птиците на Европа и птиците на Западна Палеарктика. Докато за жителите на останалата част от Европа има малко повече варианти. Например, Британия и Ирландия, Иберийския полуостров, Скандинавия, Западна Европа. Не знам да има някакви предимства. Просто боравите с по-малко видове. Ако ви е достатъчно само да ползвате програмата, за да видите кой пее около вас, може да пропуснете тази регистрация, но ако искате да използвате пълните възможности и да се свържете с акаунта си в Cornell Lab, тук е мястото. Ако Cornell Lab не ви говори нищо, но ползвате eBird, това е. eBird е една от другите услуги на Cornell Lab, така че можете от Merlin да се свързвате и да си попълвате чеклистите, а в същото време Merlin да използва данните ви в eBird за създаване на вашия live list. Тук отдолу виждате всичките услуги, които Cornell Lab предлага. Намирам запаметената си парола за eBird и просто се вписвам с нея. Продължаваме с настройките. Следващото е езика, на който работи приложението.
Няма български, така че за вас остава избора какъв език предпочитате. Следващото поле е Bird of the Day. Често казано, отказвам да схвана идеята на това нещо и защо трябва да ме уведомява и кога трябва да ме уведомява. Може би трябва да изгледам още няколко пъти Big Ear, за да схвана американската душевност. Ще си позволя да се откажа от услугите на програмата, да ми напомня всеки ден коя е птицата ми на деня. И все пак, с две думи, ако ви е много скучно и Мерлин ви предлага всеки ден да намерите един определен вид птица. Да излезете, да се поразходите, да се поразтъпчете и накрая да плеснете с ръце и да кажете намерих я. Разбира се, тук има доста информация за нея. Ето в най-общи линии всичко казано това на английски. И ако я намерите, кликвате на зеленото бутонче и програмата ви препраща към eBird, където да започнете своя списък. Разбира се, щастието няма да е пълно, ако не се похвалите в социалните медии. Ето, Facebook, вашата птичарска група, например. И с какво се хвалите? Хвалите се с снимката, която Мерлин ми предлага, естествено. За вас остава да напишете останалото. Какво прави следващата настройка, когато Мерлин чуе даден вид и го отбелязва в списъка си? Всеки следващ вид се нарежда отдолу в последователност. Ако повторно чуе същия вид, той само го отбелязва в жълто. Ето така. Ако настройката е включена, най-отгоре ще се показва видът, който се чува в момента и разбира се, съответно също е оцветен в жълто. Ето така. Следващото поле, което трудно може да се нарече настройка, но пък показва полезна информация, е броя на поддържаните видове птици и най-вече кои видове птици може да разпознае Мерлин. Така че, ако някой път имате неуспех, може тук да проверите дали все пак Мерлин поддържа вида, който очаквате да чуете. Например, разхождате се из източните Родопи, чувате източно червеногушо или орфеево коприварче и Мерлин не го разпознава.
Влизате, проверявате, двата вида отсъстват. Доколко съвпадат западните видове с източните, някой ден сигурно ще проверим. Ето още един пример. Кои певци поддържа Мерлин. И понеже си представяме, че сме в източните Родопи, да проверим скалната зидарка. Няма да я разпознае. Това обаче не бива да ви отказва да правите записи. Както ще видите в едно друго наше видео, след като се завърнете вкъщи и свалите записите от Мерлин на компютъра си, може да ги прекарате през черпите и да видите какво сте пропуснали. Разбира се, остава и варианта, ако имате интернет, да ползвате и BirdNet, за което ще стане дума в друго видео. Следващата опция в настройките е да кажете на програмата, че искате да използвате eBird, за да записвате своите наблюдения. Нямате друг избор. eBird. Това е. За да ви допусне обаче, за да започнете своя лист в eBird, Мерлин трябва да се увери, че ви е помогнал с това да разпознаете поне един вид птица. Дали чрез малката си анкетка Step by Step, дали чрез снимка или чрез песен, звук. Например, звуците, след като завършите разпознаването, казвате на Мерлин: ей, тази вид точно исках да видя. Ей, този. Всъщност обаче няма никакво значение кой ще си изберете от всички, които сте чули. Пред вас се отваря един напълно празен лист в eBird. Най-лесно обаче остава да се признаете за виновни, че цял ден сте търсили Bird of the Day и накрая сте го намерили. Оп, намери го. Пред вас се отваря все същата заветна празна страница, т.е. началото на листа в eBird. Най-вероятно най-лесно е просто да отидете да си отворите приложението на eBird. Ако сте сред щастливците, които притежават новите джаджи на Сваровски, струващи по 5000 евро, които разпознават още докато ги видят птиците в движение, така да се каже, тук му е място да ви кажа, че може да ги свържете с Мерлин и да работят заедно. С остатъка от менютата в настройките ще пропусна да ви занимая. Надявам се, че ви бях полезен. Остана материала и за още едно кратко видео за някои от другите особености на Мерлин, които са по-скоро за забавление, отколкото полезни. До скоро виждане тук или сред дивата природа на България.